Здравейте, казвам се Христо Тенев и работя като производствен менеджер. Имам удоволствие да ви покажа целия процес на производството на бомбонки Smarties. Втората глобална марка, която ще бъде произвеждана точно тук, на територията на Nestle Bulgaria. Инвестирали сме повече от 19 милиона лева в оборудване от най-ново поколение. Освен това, отворихме 70 работни места, в които да произвеждаме повече от 30 милиона Smarties бомбонки на ден. Новото производство на Smarties е разположено на обща площ от над 4000 квадратни метра, изолирано от останалите производства на Nestle, за да създаде напълно защитена среда, без достъп на алергени. В момента се намираме на петия етаж, откъдето започва нашата шоколадова приказка. От този контейнер тръгва шоколадовата смес, в основата на която е качествено какао, добито с любов и грижа за хората и за околната среда, за да е вкусен шоколадът ни. Тук смесата се охлажда до минус 25 градуса и се растива в ето този шоколадов килим, който преминава през специален тунел с дължина 25 метра, след което се начупва, пресява се излишния шоколад и това, което остава, е мекият шоколадов център или казано поетично шоколадовото сърце на бомбоните Smarties. Приказката ни продължава с процеса на обвиване на шоколадовите сърца с мека и твърда глазура от захар, брашно и захарен сироп. Тя е необходима, за да се постигне хрупкава обвивка и красиво и трайно оцветяване. Бомбоните Smarties са в 8 цвята, всеки от които се постига с изцяло естествени оцветители. Цвекло за розовото и червеното, куркума за жълтото, репичка за виолетовото, малцов екстракт за кафявото, спиролина за синьото, спиролина и шафран за зеленото, малц и куркума за оранжевото. Интересен факт е, че в началото учените от екипа на Nestle не могат да намерят естествен оцветител за синьото и синия бомбон се заменя от бял. И така до 2008 година, когато синият бомбон триумфално се завръща благодарение на откритието, че водораслото спиролина, една от суперхраните на 21 век, осветява бомбонките в чудесен свин цвят. Полирането също е изцяло естествено с пчелен восък. Smarties са първите шоколадови бомбонки, чиито паковки са от 100% рециклируема хартия, като част от глобалния ангажимент на Nestle към опазване на околната среда. Политиката на компанията за по-здрави деца пък води до създаването на опаковката Smarties Mini от 158 грама, което е точно допустимата дневна доза въглехидрати за децата, както и до намаляване на количествата захар във всеки бомбон, без това да се отрази на родимия вкус на Smarties. 30 милиона бомбонки Smarties потеглят тук всеки ден към десетки страни по цял свят, където хората ще могат да четат надписа произведено от България и ще свързат страната ни с качествено, вкусно и цветно изживяване.